Приятели, отново разговарям с Владо Каравелов и отново ще си говорим за, вероятно няма да сгреша, ако кажа, за хардуер, но най-вече за интернет. Конкретният повод за този разговор с него беше едно съобщение, което прочетох преди няколко дена, новина, в която най-грубо казано се казва, че Федералната комисия по FCC, по Federal Communication Commission, шефа на тази комисия, господин Пай, мисля, че се казва, признава в прав текст факта, че има руска намеса. И понеже предполагам, че на някои от вас, които не са толкова дълбоко в политиката, тази тема може би малко е доскочала, ще поясна за какво става дума. През 2015 година администрацията на президента Обама приема решение, да го кажем така, с което се гарантира, най-общо казано, net neutrality, неутралността на интернет, на мрежата. Тази година, не ами през 2017 година, мисля, президента Тръмп решава да направи законодателни промени или по-скоро да подпише, вероятно, указ е правилният термин, с която да промени логиката на тази политика от президента Обама, наложена, така, задвижена по-скоро, за неутралност на интернет. Това има различни измерения. С Владо ще си говорим вероятно повече за хардуерната страна на нещата, за изпълнителската. Какво точно това означава? Защото като говорим за интернет, интернет далеч не е само това, да ме прощават професионалистите, които гледат, интернет не е далеч, не е единствено и само това, което виждаме на екранчето, на телефона или на екранчето на компютъра, а по-скоро една много сложна зависимост от взаимоотношения между доставчици на този вид услуга на различно ниво, за да стигне до нас. През като крайната фаза на тази верига, да го кажем така, е доставчика, който ни вкарва интернета вкъщи или който ни позволява да имаме интернет на телефона. Правилно ли го обясних, Владо? В общи линии, като за нормален потребител е правилно. Това е идеята. Говорим за нормални. Така, като, и пред нормални потребители. Нали, да почнем малко историята на интернет. Добре. Интернета представлява една мрежа от много мрежи. Има много интернет провайдери, които са свързани един с друг. И всъщност те представляват интернет мрежата. Няма един собственик, един началник и един, който да раздава правила в интернет мрежата. Net neutrality-то като термин е дефиниран от 2003 година, но всъщност то е едно съглашение между големите интернет провайдери от някъде края на 90-те години. Ще сбъркам ли ако кажа, че това са първите на тръбата, грубо казано? Най-големите. Най-големите тръби. Точно. Доставчици. Добре. Да. Нали, това са така наречените Tier 1 доставчици, които си обменят интернет трафик помежду си, без да го заплащат. Всеки, който е. И те имат собствени канали на обмен. Всеки, който ползва чужди канали и заплаща, е Tier 2, Tier 3 и надолу интернет провайдер. И грубо казано, в моя дом, в твоя дом, където сме в момента, благодаря, че си ме приял на гости, или на моя телефон в джоба, на твоя телефон в джоба, кое ниво доставчик може да имаме в най-общия случай? Той е някой от по-низките тайери ниво, зависи кой към кой доставчик е вързан. В България де-факто няма истински тайери на доставчик, защото всеки закупува интернет трафик от някъде. Нали, независимо дали е голям или малък. Въпросът е такъв. При net neutrality-то всеки един доставчик отговаря за своя клиент. При нарушаването на неутралността на мрежата, твоят доставчик във вас може да започне да ограничава достъпа ти до някои сайтове, а в по-лошия случай да иска пари за достъп до тези сайтове. Примерно ти в момента, ако плащаш 5 пари за интернет, може да ти поиска още 5 пари, за да можеш да гледаш и YouTube. Или Netflix, да речем. Например. Добре. Интересното случая с тази намеса на... Става дума за... Ако правилно си спомням, защото днес не съм я чел статията, признавам си, но мисля, че ставаше дума за 8 милиона и половина компрометирани интернет акаунта, имейл акаунта по-скоро, имейли, от които са изпращани стотици хиляди фейк коментари в сайта на комисията, която, когато Тръмп обявява, че ще се въвеждат промени, повдига, провокира обществен дебат. Става дума за стотици хиляди, които, доколкото аз разбирам на този етап, разговора ще го водя не само с Владо и с други приятели, които са експерти в областта на високите технологии, да го кажем така, информационните по-скоро технологии. Става дума за коментари, които систематично са в услуга на запазване, като че ли на нетнеутралността,
но политически аспект с Владо ще го избегнем. Какво означава това? Грубо казано, стигнахме до Netflix, да речем. Аз имам примерно абонамент за $10, плащам за да гледам вкъщи на плазмата, която е 30 инча, да речем, или там колко са в момента, 32 или колко инча са, голямата плазма. 52 инча, да. Какво означава това за моя доставчик домашен, ако тази нетнеутралност бъде нарушена реално и как това може евентуално да рефлектира върху мен? Ако бъде нарушена тази нетнеутралност, може твоят доставчик да ти поиска повече пари на тебе, за да имаш достъп до Netflix, или да поиска пари директно от Netflix, за да може Netflix да ти достави услугата на тебе. Това означава, че ще бъде повишена цената към крайния потребител, който в случая винаги е губещ. Mm-hmm. А пък някои по-малки контент провайдери, защото Netflix е достатъчно голям, той може да си го позволи това нещо по един или по друг начин. Нали? В момента, в който вдигне цената към крайния потребител, той ще може да заплаща за трафик, освен че той заплаща на собствения си интернет провайдер. Той може да има необходимост да заплаща и на други интернет провайдери, където са закачени крайните клиенти. Това не е ли логика, която е в услуга на бизнеса? Тоест, в този смисъл, не е ли логично да бъде подкрепено от бизнес гледна точка на такава логика? Един голям може да си го позволи, но един малък не може да си го позволи в никакъв случай. Това означава, че малките фирми във всички случаи ще затворят. Малките контент провайдери, те няма да имат шанс да доставят съдържание до крайния потребител, съответно да имат някакъв бизнес модел, който да изкарва пари. За малки контент провайдери можем ли примерно да определим българските телевизии, които, да речем, двете водещи имат своето, едните имат Voyo, другите имат какво беше... V-Box, мисля, да, имат конкурентни структури. Да. Той по същия начин, V-Box си има собствен интернет провайдер, той заплаща трафика, който ползва. По един или по друг начин. Да. В следващия момент, при нарушаването на ти, когато гледаш V-Box, ти не заплащаш този трафик, защото ти си закупил пакет от твой интернет доставчик. При нарушаването на нетнеутралитито, в този момент твой доставчик може да ти поиска повече пари заради това, че ти гледаш V-Box. Или да поиска от V-Box и те да ми поискат повече пари на мен за абонамент, примерно. Точно така. Нали, като V-Box в случая е безплатен сайт, в който има много безплатно съдържание. Съответно, това съдържание ще почне да струва пари, защото някой интернет доставчик е решил, че той трябва да взима пари и от друго място, а не от единственото място, където е правилно. И то е? Всеки интернет доставчик взима от своя клиент. Това е правилното място. V-Box е клиент на един интернет доставчик и той си заплаща трафика на него. Ти си клиент на друг интернет доставчик, ти си заплащаш трафика на него. Оттам нататък връзките между един и други интернет доставчик си има начин, по който се осъществяват. И не е редно, лично според мен, тези връзки между интернет доставчиците да бъдат манипулирани по какъвто и да е начин, за да се приоритизират някои потребители, други потребители да с по-неравностоен достъп. Само единствено заради това, че някой иска да изкара допълнително пари. Но въпреки това имаш доставчици на съдържание, нали, контент провайдери, които са различни и несравними по своя обем. Ти го заговори за V-Box, който е вероятно български аналог на YouTube, предполагам. Аз говорих за Netflix. Вероятно в някаква степен Voyo е аналог на Netflix. Вероятно не е неправилно такова едно сравнение. Но въпреки това, примерно един имейл, как да го кажа, Facebook, примерно. Facebook, не, те имат голям трафик, но да речем има доставчик. Това е същото, нали, това е равносилно на твоя доставчик да ти поиска пари, за да имаш достъп до Facebook. Заради нарушена неутралност на мрежата. Неутралността на мрежата означава, че твой интернет доставчик ти предоставя равнопоставена услуга до всяка точка в интернет без допълнителни ограничения. Facebook е нещо отделно от тези няколко нива на интернет доставчици, по които достига Facebook услугата, грубо казвам, до мен. Това, че аз сега ще стрим на този разговор, нали, защо трябва да товари, примерно, моя мобилен доставчик или моя домашен интернет доставчик и оттам нататък цялата верига, нали, до серверите на Facebook. Не е ли редно тези хора, ако видят, че аз генерирам някакъв чудовищен трафик, да кажат,
на Фейсбук или на мен. Пичове, ти имате извънредно висок трафик и потребление, трябва да платите малко повече за услугата. Така, и това нещо е регулирано от самия пазар. Когато ти го стримваш този разговор от телефона си, да, ти си заплатил необходимия пакет на твой интернет доставчик, на мобилния ти оператор. Добре. Ти с това заплащане си откупил правото да имаш достъп, няма значение дали ще бъде Facebook, YouTube, VBox или какво. Обаче, ако аз гледам всеки път, отивайки за работа, примерно, гледам по една-две серии Netflix, някой сериал, или гледам кои беше в HBO, беше Война на тронове, да речем, това автоматично означава, че моя интернет доставчик, мобилния, ще има много по-сериозен трафик към и от Netflix, да речем, или HBO. И в този смисъл аз не мога така с лека ръка да отхвърля логиката, че не може моят интернет доставчик или да ми каже я малко повече плати, или да му каже на Netflix я ти малко повече на нас ни плаши, защото от нашата хикс... При мобилните оператори, да, това нещо е решено, защото ти купуваш пакет с мегабайти. Ти не купуваш неограничен трафик. От тях. Но те се товарят да имат трафик, да имат свързаност с контент провайдер, истински контент провайдер. Това си изцяло техен проблем, защото те събират пари за определен трафик и те трябва да го подсигурят. Ако цената не им изнася, която прибират от клиентите, те трябва да увеличат тази цена. Оттам нататък се получава естествената пазарна регулация на преразпределение на потребителите. Затова всеки един оператор, даже и малките домашни оператори по малките квартали и малките населени места, имат различни пакети. Ниска скорост с интернет струва 5 пари, по-високата скорост струва 10, 50, 20, 100 пари. Нали, това си естествена пазарна регулация. Когато на тебе ти трябва да имаш бърз интернет, искаш да го гледаш в HD качество, ти си купуваш по-бърз интернет. Когато не ти трябва това нещо, ти си купуваш интернет за 5 пари и ползваш един имейл и... Разбирам. Кой тогава, да вървим към тази втората част на нашия разговор, кой тогава има интерес да се преосмисли концепцията за неутралността на интернет? В тази схема на взаимоотношения. Доставчик на съдържание, контент на доставчик, доставчик на самата услуга и трафика и крайния потребител. Целият интернет е изграден така, че да, самите оператори да не регулират връзката между контент провайдерите и крайните потребители. Въвеждането на подобни системи може да стане много, много удобно място за цензура. В един момент дали се казва, че този сайт не е удобен, и ние ще му намалиме трафика към него, съответно потребителите няма да могат да го зареждат бързо, въобще няма да има достъп до него и всичко остава. А примерно в държавата Хикс, в която имаме автократичен или дори, как се казва, авторитарен режим, преценяват, че тази опозиционна телевизия много в интернет е гледат и казват, тук всъщност трафика е много голем, я те да плащат малко повече, с което ще им се дръпнат зрителите. Или те да плащат, да ги убият с цена, или могат директно да забранят достъпа до този сайт. Добре. Добре. А може ли тогава да обсъдим и този аспект? Чувал съм, пак казвам, че обсъждам го това нещо малко повече от гледна точка на любител, а не на професионалист, но съм чувал, че има такъв начин да се регулират отношенията, при който доставчика на съдържание, контент провайдера, има задължението да стрима, дори в България мисля, че има такава компания, която предлага тази услуга, забравих името в момента, ти сигурно се сетиш. Аз генерирам съдържание, нали, и го стримвам към тях. Те имат грижата вече да разпръсват, нали, смъркуче, да поливат много различни хиляди клиенти. Това е Cloud Delivery. Да. Има няколко различни такива компании. В България също има, нали? Право, да, знам, че има, да. Има. Това не е начин да бъде решен този въпрос. Тоест, ако някой има претенции към това, че отново ще говорим за Netflix. Страшно много клиенти има. Добре, значи правиме говорим за следната схема. Да. Тази компания, която разпространява съдържание до всеки един потребител, слага свои собствени сървъри при всеки един доставчик, така че да не използва трафик на доставчика, да, а да бъде вътрешен за самия. Точно така, да. Така, колко ще бъде цената на услугата? И ще можеш ли да си позволиш тази цена? Не знам. Затова да питам теб, ти да кажеш. Най-вероятно цената ще стане недостъпна за обикновения потребител. Като всъщност по този начин работи Facebook, работят всички. По кой начин, аз не разбрах. С дистрибутиране на контент. С изграждане на собствени сервери, това казваш. И с изграждане на собствени сервери във всяка държава. В момента, в който един интернет доставчик достигне 1 гигабит трафик към YouTube,
YouTube му изпращат сървър, който почва да доставя съдържание на неговите абонати. Локално, именно с цел да бъде. Точно така. Опитвам се да разбера, да си обясня цялата тази схема, от гледна точка на това, че нали, известна максима е, въпреки че не обичам клишетата, че няма безплатен обяд. Ти обаче се опитваш да му обясниш, че такъв безплатен обяд има, той е регулиран от 2003-та или коя година казва? Не, тогава е дефиниран термин. Тогава е дефиниран термин, значи, да? Няма безплатен обяд, защото ти заплащаш твой интернет. Ти не го получаваш без пари. Контент провайдера също заплаща своя интернет на неговия доставчик. Така че реално безплатен обяд няма. Това, че контент провайдера ти дава на тебе съдържание без през пари. През някой доставчик. То има някакъв изграден друг бизнес модел. Добре. YouTube вървят реклами. Тези реклами някой ги плаща, съответно. Но навсякъде има. В Netflix мисля, че има реклами, навсякъде имаше някакви рекламно съдържания. Не, те са абонаменти, но да, разбирам какво казваш, да. Нали, това е друг вид бизнес модел. Почваме ли да ограничаваме бизнес моделите, ще се появят нови технологии. Не може да се върви срещу технологията. Napster беше ограничен, появи се торент. Нали, да не говорим за развитието. Нали, сега в момента на мода са блокчейн технологиите. Толкова ви удар ни накара да спрем за секунда на въпроса ми дали стават в крайна сметка, не става дума за този любим израз на всички, много често използва това клише, дали Владо не се опитва да защити идеята за безплатни обяд, който е регулиран, още не регулиран, въведен като термин, като понятие, като концепция, още през 2003 година и аз го така оттам да продължим, ще помоля да обясниш, че не става дума или става ли дума за безплатен обяд, кой го плаща, как се заплаща целият този обяд. Принципът е, безплатен обяд няма. Има бизнес модел на различни доставчици. Всеки клиент заплаща на своя доставчик услугата, която получава. Доставчиците помежду си се свързват, малките доставчици закупуват от по-големи доставчици трафик, а най-големите помежду си се свързват равнопоставено, без пари, и обменят интернет трафик. Така че всеки клиент, включително контент провайдера, този, който доставя съдържанието, той има собствен бизнес модел как да заплаща трафика, който той генерира. Казахме YouTube. Вървят реклами, в V-Box вървят реклами. В други сайтове, като Netflix, има абонамент. Платен, да. Така че те заплащат с този абонамент, освен авторските права върху филмите, които може да гледаш. Потом заплащат и интернет трафика на собствения си доставчик. Да. Добре. Кое провокира тогава, ако си следил от зародиш тази дискусия, кое провокира всъщност този разговор, че този вид регулация, при която доставчиците на услугата трафик помежду си обменят трафик безплатно, изведнъж се сещат, че по някакъв начин това е в вреда на техния бизнес модел, да го кажем така. Това е пазарната конкуренция, че цените към крайните абонати падат, в същото време трафика се вдига, изискват се инвестиции за оборудване и за наети линии оптични. И трафика се вдига, вероятно по техни оплаквания и заради генераторите на съдържание, контент провайдери. Точно така, няма ли ги генераторите на съдържание, няма да има. Ще си пишем имейли, нали? Няма да има смисъл от интернет. Ще се върнем в мирковете, нали? В каналите, тия чат каналите. Точно така. Като, нали, това е от едната страна, лобитата на големите фирми, които искат да осъществят по-голяма печалба на гърба на техните крайни клиенти. В същото време го има политическия момент за ограничаване на някои сайтове. Като оттам нататък в нетнеутралитето има и много други компоненти. Вменяването на опита за вменяване на вина на интернет доставчика, че той пренася нелегално съдържание. Вината за пускането на нелегално съдържание в интернета на този, който го пуска, а не на този, който го пренася, защото доставчика не може и не трябва да анализира трафика, който минава през него. Защото нямаме гаранция, че няма да анализира и информация, която не би трябвало да анализира, грубо казано. Да. Нашия личен трафик, да. Нашите имейли, които си пишеме с теб. Не, дори най-тривиалното е, от телефона вече много хора си контролират процесите в дома, нали? Това също е нещо, което външен човек няма защо да знае, нали? Точно така. Коя стая ти отоплена? Вменяването на вина на тези доставчици и искане на допълнително пари, които да бъдат събирани от крайните клиенти, защото там се извършва потенциално някакво престъпление. Хипотетично, да. След това вменяването на вина на сайтовете за коментарите, които са оставени на тях и те трябва да ги филтрират. Тези неща влизат ли също в хипотезата за нетната трудност? Да.
нали, но това е малко по-странично от връзката между интернет провайдерите, защото това касае директно самите контент провайдери. Да, достатъчно. Да. Нали, но това е една първа стъпка, разбие. Започнали с първата стъпка, втората ще бъде по-лесна, третата ще бъде още по-лесна. Очевидно, лично според мен, на мен така ми изглежда лично, става дума за едно продължаващо противостояние между гражданите, гражданското общество, потребителите на интернет и службите, които пък имат интерес, понякога оправдан, какъвто е случая с, примерно, противодействие на тероризма, да имат контрол върху или да имат възможност за контрол върху трафика на съдържание в интернет. Съгласен ли си с това разбиране, че всъщност разговора за неутралността на интернет, което включва и неприкосновеността на съдържанието на информацията, която обменяме помежду си, всъщност наистина има така една по-дълга история, още да речем от времето на акта, ако не и по-рано да речем. Точно така. Като в момента службите имат добри методи за контрол на нелегалното съдържание. Миналата седмица Явор Колев, шефа на отдел компютърни престъпления по BTV радио, каза, че те могат да контролират качването във торенти. Това не съм го чувал, признавам. Така, това го каза по радиото, нишово предаване. Но те могат да по този начин те контролират разпространението на детска порнография. И залавят престъпници, да. Откровени престъпници. Така че те в момента могат да го контролират това съдържание и нямат нужда от допълнителни мерки. Всички допълнителни мерки под един или друг претекст с опит за налагане на цензура. Не мога да не задам въпроса, имаш ли информация и ако имаш, доколко можеш да обясниш, как става това контролиране? Нямам конкретна информация как го правят в момента. Но подозрения професионални? Но във всеки един торент сайт, в момента в който направиш една автоматизирана система за следене на предлаганото съдържание и събиране на ключови думички, в нея може да се направи мониторинг елементарен. И наистина последния ми въпрос в тази връзка. Съобщенията в повечето и научно-популярни, и документални, а и такива фантастични ще да ни ръка, но екшен филми, нали, за тероризъм, най-често използват или Telegram, или някакви други такива чат, нали, instant message програми. Там как стоят нещата с контрол върху съдържанието и най-вече с противодействие на някакви, нали, проявни форми на организирана престъпност или тероризъм? В момента, лично според мен, службите са сложили ръка върху всички доставчици на такива услуги и имат възможност за следене на съобщенията по тяхна заявка. Тези ключове, за които се става дума, точно, които така, да се декриптира и така нататък. Именно заради това много от независимите компании, които предлагаха такива услуги, бяха купени от по-големи компании. Преди няколко години бях на World Hosting Days и там при едно интервю с Джулиан Асанч, което беше много интересна част от събитието. Той каза, американските служби, ако не могат да се разберат с фирмата, да им предостави достъп, те си купуват програмист вътре във фирмата, който им предоставя дупка. Добре, така че, от гледна точка на антитероризъм, аз съм съгласен, от гледна точка на масово следена на потребителите, съм супер несъгласен с... Възможно е, да, въпреки крайно така спорната личност напоследък, на самия Джулиан Асанж, нали, знаем за негови връзки пък с Русия, но това е отделна тема, с която няма да занимавам. Това е съвсем друга тема, като може всъщност ли... той коментираше неща, които ги разкри Сноудън. Той, да, двамата са професионалисти, спор нямаме. И затова спор нямаме. Добри или лоши, нали, в политически смисъл, това не ги прави лоши професионалисти. Точно така. Последният ми въпрос, наистина, възможно ли е подобни действия и мотиви, примерно да стоят зад опитите, успешните, за съжаление, да бъде изгонен от Русия Телеграм. Автора на Телеграм и самия продукт там течат в момента усилия да бъде блокиран. Или не следиш напълно е възможно.
Има доста статии по интернет, които като се започва от обикновения месенджер, това антивирусната програма. Заради това една руска антивирусна програма беше забранена да се ползва в щатите в държавна администрация. Касперски, аз ще кажа. Съответно от другата страна имаше други подобни мерки. Той имаше проблеми с китайските процесори, ако не греша, които бяха извадени. С китайските дънни платки за сервер. Дънни платки, точно така. Че, оказа се, че те били компрометирани. Че има специален китайски процесор, който може да осигури достъп до цялата когато машина. Когато е необходимо, да. Така, и това са сървъри на Apple, това са сървъри на Facebook, това са сървъри в цял свят. Тоест, от устата по-скоро на професионалист, в ушите на любителя, такова нещо като сигурност и скрито тайна, нали, някаква тайна в интернет, докато от устройства са ни в джоба или в раницата, да забравим. Има една много стара приказка. Каква е тя? Че една тайна може да бъде тайна, само ако се знае от максимум трима човека и двама от тях са мъртви. Окей, разбирам. Ами добре, а когато тя е на устройство някакво електронно, това автоматично означава, че възможността да я знаят недефиниран брой хора е напълно реална. Така, въпросът е какво криете? Да. Нали, не криете рецептата на Кока-Кола, криете вашите лични данни. Да. Нали, ако има какво да се преценявате от службите, притеснението е основателно. Тоест, ако извършвате незаконна дейност, има от какво да се притеснява. Въпреки че за обикновения потребител, лично според мен, няма какво да се притеснява. Нивото на сигурност е достатъчно високо, като продължава да се подобрява. Последните две години излезнаха изключително много дупки в сигурността, които бяха оправени. Така че сигурността на едно много по-добро ниво и продължава да се подобрява. Дупки в сигурността много общо звучи. Сигурността на кое? На всякакви електронни устройства, сайтове. Тоест постоянно върви. Да, нарушаването на Net Neutrality-то ще даде една възможност за допълнителни пробиви. Да, това въобще не иска да направим. С някои изречения, как? Какво, как ще... Как може да даде възможност за такива пробиви? Въпреки, че говорихме за това, но за финал да го общиш отново, ако може. Първото нещо е, че ще рефлектира върху цената на услугата за крайните потребители. Малките контент провайдери ще имат грандиозни затруднения, да не кажем непреодолими. Ще бъде възможно да бъде наложено цензура. И самите системи, които ще контролират това нещо, ще имат възможност да контролират на много по-дълбоко ниво трафика. Това звучи като една стъпка преди някаква такава оруелска антиутопия, при която интернет от масова необходимост и ежедневие, буквално във всяка една минута в нашия живот, ще се превърне в една скъпоструваща, луксозна за определени кръгове услуга. Точно така. Да се надяваме, че няма да се стигне до там. Приятели, въпреки няколко технически прекъсвания, това беше моят разговор с Владо. Дано да ви беше интересен и най-вече полезен. Продължаваме темата с други събеседници. Ще говоря за политическия аспект на това, намесата, в каква полза е била и защо е била в една или друга посока осъществена от руските хакери, за които все по-малко съмнения вече имаме, че съществуват като политическо звено на руските служби. Руските хакери толкова ли са опасни? Всички недобронамерени хакери са опасни. Те няма значение с каква националност. Могат да изпълняват и такива. Немният убиец няма националност. Да, разбрах. Благодаря много, Владо. И аз благодаря.